И здравейте хора, здравейте всички, които ме гледате, аз съм Виктор Гейминг. И днес ще играем Clash of Clans. Аз по Clash of Clans. Shadow Fight 2. Така хора. Играта е много яка. Аз сега играя турнамент и съм до Джестър. Но съм до Херо, съм на първата лига още. Защото си изтеглих играта днес. Изтеглите си играта, много е забавно. Според мен много хора не всички гледат и я знаят. Някой, който да не я знае. Тази ще превесна игра. Хора, вече играта е актуализирана. Но и аз я актуализирах и вече има Вулкано, има дано да има и другите босове вече. Много е готино. Но Вулкано е много слаб от... Вулкано е много слаб, да ви кажа, от белия свят. На тъмния свят е най-слабия. Може да е най-силен, да е последния бос, но е най-слабия. Да ви кажа. Да се съсредоточим в играта, като Джастър ще ни бие. Ще да битъл. Да, определено ще ни бие. Или не? Няма. Не се предаваме. И печели един ачивмент. Това са оранжевите като кристали са иначе. Ето същото да. Така хора. Победа. Победихме. Печелихме 140 коинс. И така. Вижте тук сме. Ще играем срещу някой беглас. Но ще се пробваме все пак. Трябва да има опити. Така хора. Откроем още един път. Брик. Откроем този път брик. Да, ако беше човек, наистина, малкия му стомич, мале, аз който ще стане. Но ще повече искаме мале, той ми взима доста делич. Това вече на битъл. Изгубихме няколко шамар, но той после, разбира се, и трябва да ме довърши на земята. Умряхме. Това е. Челихме още два ачивмента. Сега ще ги вземем. 5 коинс. Ще вземем двата ачивмента. Ето ги тук. И да си облечем някакви дрежки. И да ни е студенко. Каска слагаме. Готово. Вече имаме ли те оръжия? Да, но няма да давам стали. Аз си ги събирам. Блинкс. Ще играем пак турнамент. Малко да позагреем. Този татуировка има отзад някакъв череп. Вземем из перфект.
хора. Много е готино да сте на агресив или такива. Да, сега си мислите, че съм на хипермалката лига, хора, но съм играл тази игра преди, просто аз сега имам телефон и на стария бях хипермалката. Но сега на новия съм си. Не искам да си снимам на стария, защото имам и друг канал. И така, хора, ще се върна след малко. Така, хора, върнахме се. Ето ни пак. Спокойно, не сте изпуснали нищо. Един-два удара само. Как не скочме. О, е! И мъчимното. Умри, ей! Не се закачай с мен. Пишите са лош. И 183. Дано да ми стигнат за... Имам ли 270. Отивам да си взема другите оръжия. Готово. Вече ги имаме. Ще играем пак на турнамент. Да видим какво ще стане. Хора, правим се. Да, са яките оръжия. Хора, да ви кажа, аз съм стигал на старите си телефон до Wasp или до Shogun. Не, май да оня... Да, Wasp всъщност. Или до Shogun. Да, до Wasp. Да, ма е много гадно, когато се те на първата лига. Линкс има такива шурикени, а вие нямате и той го замеря. Това е много гадно. И, например, на втория бос, когато има магийки, вие нямате само шурикени, той има и магийки. Много е гадно просто. О, изпусна на такъв удар. Мале. Ще ударим ата. Аре бе, няма ли да я убия? Ще та да ме уби, представете ли си? Ще... Оле. Аре бе. Хора, и това ще е чудо. Не. О, най-накрая. Спасих се. Хора, майка и стана твърде дълъг. 9 минути някъде. Само да я победим тая и спираме клипът. Перфект! Yes! Но сме добри. 220, 230. Yes! Но сме точни. Така. И там. Еми хора, това беше всичко. Абонирайте се, поделете клипа. Моля ви се, абонирайте се. Това е от мен.